Това беше човек, който просто си каза, аз ще ходи и проходи. Парчета от реалността. Но факта, че той можа сам да слезе по стълбите и да стигне до вагона на влакчето, и да се качи обратно и да се прибере, за него това беше много. Аз съм човек с зрителни увреждания. На моите заболявания са вродени. Майка ми е с зрителни затруднения, както и баща ми. Завършил съм училище за слабовиждащи и слепи деца. Така се водеше на времето. Когато бях в 8-9 клас, реших, че ще се занимавам активно със спорт. Но имах много големи желания да продължи и професионално, което естествено не можеше да стане, защото заради зрителните ми увреждания. И реших да уча нещо, което действително ще мога професионално да се занимавам със спорт, да завърша професионален масаж. Завърших масажа 93-та година и си мислих, че ще дойде някой лично да ме покани, естествено от вратата, нали? Ела при мен е в спорта да работя, аз съм еди кой си треньор, което това не се случи. За неща, които взеха да обръщат живота ми. Майка ми беше поканена, бяхме пратили в Украина, в Одеса. Свързано беше с нейна операция, което беше многоетапна. И ние заминахме. По време на пребиваването ни там ми се случи още нещо, което беше още по-хубаво. Това, че се запознах там с бъдещата ми жена. Тя беше медицинска сестра, когато още в началото ми направи много добро впечатление. Тя беше и красива, и просто човек другите неща, последствия ги вижда, но когато човек се влюбва, ги вижда. Нищо не го интересува от това, което вече му се е случило, и то отведнъж стана тази работа. Аз реших, че тази жена по някакъв един или друг начин аз искам да живея с нея. Но бях ангажиран като придружител, трябваше да мисля за майка си, за нейното придружаване по кабинети, в отделение, за всяко едно нещо трябваше да ходя да се купуват лекарства, минаването на операцията и така. Дойде време ние, когато се върнахме в България, аз продължавах да мисля за тази жена. Кореспондирахме тогава, защото нямаше такава връзка с скайпове, вайбъри. Пишехме си писма, като в пионерските години. Бях поканен от жена ми официално, че мога да отида там на гости при нея лятото. По никакъв начин климата не се различава, понеже Одеса на Черно море, не се различаваше по никакъв начин по климат. Както и да е, отидах там. Септември месец решихме, че ще бъде сватбата. Тя имаше дете, което беше на... Тогава нейното дете беше на 3 години момченце, с хубавото име Александър. Трябваше вече да мисля за другото, какво ще правим по-натам. Нали? Защото то не е само живота, любов. Трябваше да мисля като глава на семейството точно какво ще работя. След като завърших специалността си в България, отидах в Банкя, в един от най-големите санаториуми в България. Работих в спорта, което ми беше мечтата, не се случи веднага. Първо работих в отбора по женски баскетбол Славия. Това се случи 2001-2002 година, когато самия отбор с най-добрия треньор в България за женски баскетбол Георги Бошков стигна Славия до четвъртфинали на Лиляна Рункети. След това започнах да работя в националния отбор по кану каяк с треньори Дамян Дамянов каяк,
а на каното беше всеизвестния Ники Бухалов. В Украйна реших, че това е държава, която икономически беше по-зле от както се случват нещата при нас. Не, че тук при нас е нещо по-цветущо, но там нещата бяха по-лоши икономически. Ден и нощ съм мислил как да почна по-професионално да работя, да имам пари вече не само за себе си, а за още трима човека. Помъчих се да вляза в техния спорт, но се оказа, че е много трудно и почти невъзможно. Те не са свикнали като тук в България да работят с хора с увреждания. А и никой не ме е познавал, за да съм се доказал и някой да ме е поканил. И реших, че ще си отворя частен кабинет. Значи ние с жена ми живеехме в общежитие, което беше ведомствено към институт Филатов, очния институт. Те бяха едно до друго сградите на общежитието и една до друга сградите на общежитието и института. А от другата страна беше едно като затворен комплекс, два блока с бариера, отделен двор. И там някой беше ми казал, че има много добър център, като фитнес център, да отида там и да питам за работа. Започнах аз да работя. В началото не идваха така особено хора. Бях на границата на разочарованието, че нито в спорта ми се отдаде да работя, нито това начинание, което бях го подел, но в един прекрасен момент входа на помещението, отсреща пък другия блок, живееше кмета на града. И той беше дошъл в спортната зала, след това се оказа, че иска да си направи масаж. Остана много доволен, след това доведе сина си, жена си. Оказа се, че този човек има роднински връзки с президента тогава на Украйна Кучма. Известно време мина, което пак аз не можах да разчитам само на това семейство. Взех да хода по адреси, бях си пуснал обява в вестници, че се занимавам с болни хора. И се случи вече едно от най-хубавите неща, че тогава вече взеха да ме посещават хора, изпратени от самия кмет. Взеха да идват хора от тяхната община. Те пък се бяха похвалили, понеже бяха много доволни, на техни приятели, които там започнаха бизнесмени да идват, адвокати. И така започнах аз да работя, стъпих си на краката. Обаче внезапно дойде една проверка и този комплекс го затвориха. След това взех частен кабинет в един санаториум, пак близко до морето, може би на 100 метра от плажа. Отдолу се чуваха едни много силни бебешки викове, силен плач. И аз си мислих, че просто не знаех какво правят с тия деца, но те бяха в бебешка възраст. Слезнах да разбера, че ми беше много интересно. Оказа се, че там работят китайци. Професор китаец, който работеше с деца до 12 годишна възраст. Отделно имаше студенти, включително и сина му, който беше лекар, и всички останали негови стажанти бяха лекари. Много ми беше интересно те с какво се занимават, защото аз когато учих масажа също съм учил акупресура, акупунктура. Присъствах в началото, след като се запознахме с тях, на един изпит, който аз сам не можах да повярвам, колкото и слабо да виждам, но така бях близо, защото бях ги помолил да присъствам на изпита. Те се съгласиха. Изпита се стоеше в това, че един студент беше влязал и си изтегли билече, които се намират на гърба,
където е паравертебралната мускулатура, или така да кажем по-разбираемо на рибицата. Но този студент, не знам защо излезна навънка, питайки професора защо той излиза навънка, няма ли шанс нещо да погледне, някакви помощни средства, той казва, при нас това не е практика, но сега ще видиш защо той излиза. Самия професор с някакъв специален маркер точкуваше точките, точно казвам точкуваше, защото направи точици там, където са самите точки. Пациента беше легнал по корем, завиха го през главата. Влезна студента, който нямаше право да търси с едната ли било с другата ръка точките. Просто имаше, ако иглата му е в дясната ръка, той имаше право да се облегне с лявата ръка на три опорни точки. Дали на пета, дали на дупе или на рамото. На пациента дигна си главата към тавана. За мен не беше ясно тогава той медитира ли или мисли. Забождането на няколко игли професор му каза достатъчно. Повдигнаха чершафа и се оказа, че той абсолютно във всяка точка беше попаднал.